Здравейте, тук в момента до мен е Николай Кръстев от NT Websites. Здравей, Николай, как си днес? Привет, всичко е наред. Страхотна конференция. Много хора, видях се с много колеги, някои от тях не ги бях виждал от няколко години. И в общи линии наистина емоцията е страхотна. Чудесно. А ти с първи път си лектор на наша конференция. Как мина, всъщност, каква ще бъде темата? Да, нашата лекция предстои след около 40 минути някъде ще влезнем. Темата е копирайтинг на 2019-та. В общи линии аз бях на няколко лекции вече. Не можах да смогна да видя повече, тъй като се видях наистина с адски много колеги, което беше страхотно. Поговорихме тук в коридорите, които са препълнени. Може, хората могат да видят и предполагам, че и тук се вижда. Постоянно минават хора, които нали, излизат от една зала, влизат друга. Има 4 зали. Темите са дигитален маркетинг, SEO, копирайтинг, продажби, счетоводство, GDPR, въобще всякакви неща, които могат да вълнуват собствениците на уебсайтове, онлайн магазини, въобще бизнес в онлайн под всякакъв вид. Така че страхотно, наистина емоцията е много добра. Аз съм бил, между другото, няколко пъти като гост тук, преди да бъда поканен като лектор и наистина всяко издание на конференцията е все по-добро и все по-добро. Така че пожелавам само успехи. Чудесни думи, благодарим. Благодарим и за отзива за това наистина полезно за нас събитие. Както разбираме от тебе, то е полезно и за един нетворкинг срещи, които си направи и ти самия. Разбира се, да. Всяка конференция аз гледам да извлека максимума, тъй като аз ходя постоянно на конференции не само в България, по целия свят. Професията ми го изисква и в общи линии мога да сравня нали, тези неща, които се случват тук и тези, които се случват извън България. Сега смея да твърдя, че доста конференции са малко по-малки като мащаб от тези, на които съм бил извън България, но тук е определено, наистина, аз не съм виждал в България конференция, която да събере над 80 специалисти от бранша на едно място, които да говорят за най-новите тенденции. Тук говорим, че това са тесни специалисти. Те наистина са експерти в своята област, така че страхотно. Нека да запознаем сега и зрителите с какво се занимава всъщност NT Websites. Ние сме бутикова компания за изработка на уебсайтове, онлайн магазини, правим оптимизация, като работим само единствено върху платформата WordPress, която е и система за управление на съдържанието, която е най-често използваната в света. Над 33% от световния уеб се движи от WordPress, съответно ние сме специализирани там. Отделно, в общи линии, разработваме наши колеги. С наши колеги разработваме компания, която ще се занимава само с забързването на уебсайтове, така че да на WordPress, тъй като един от минусите е лошата настройка на тези системи и в повечето случаи те изискват допълнителна работа, за да може да имат нужната скорост на зареждане, тъй като все пак всички се борим за един по-добър уеб. А какви са плюсовете да се работи с платформата WordPress? Плюсовете са много. Първото, което е не случайно тя движи 33% от интернета като цяло. Първото е всеки може да си я позволи. Има както безплатни теми, така и платени. Разбира се, има и къстъм решения, които се правят от програмисти. В общи линии лесна администрация, когато се настрои добре, най-вече поддръжката, няма, когато правите едно решение, което е уникално и е само за вас, едно къстъм решение, вие в общи линии трябва да се ожените за тези, които са ви го правили, защото няма кой да ви го поддържа след това. Докато при WordPress, всеки човек, който работи с WordPress, може да поддържа този уебсайт и поради тази причина е много предпочитан. Разбира се, многото функционалности, които се предлагат, има над 45, ако не се лъжа, вече са теми, които са шаблоните на дизайн и функционалности, които могат да се закупят от разни маркети за теми. Допълнително има много функционалности, допълнителни, които се разработват от специалисти по целия свят. И едно от най-ценните неща, което не съм го виждал никъде другаде при системите за управление на съдържанието с отворен код, общността. WordPress по целия свят се организират семинари, както у нас, WordCamp Europe,
World Camp София. Също имаше едно издание на World Camp Варна, сега предстои World Camp Пловдив, живот и здраве май месец. Така че в общи линии наистина има една голяма общност от хора, които са много ентусиазирани да развиват тази платформа, напълно безплатно, безкорисно. Ние подпомагаме, доброволци сме и съответно това е в полза на потребителите, което е най-важното. А тази платформа подходяща ли и за онлайн магазини? Разбира се, част от онлайн магазини, част от тези 33% са и онлайн магазини. Съответно, напълно подходяще, не виждам, има онлайн магазини, с очите си съм виждал, с по 1-2 милиона продукта, които без проблеми се движат от WordPress, но просто трябва да ги пипне специалист и трябва да е някой, който разбира какво прави и да ги настрои като хората. Николай, а ви предимно на територията на България, ли работите или за чужбина? Интернет дава възможност да се работи с фирми от целия свят. Съответно, ние се възползваме от тази възможност и повечето от нашите клиенти са извън България. Което е чудесно и предполага доста твои ангажименти в чужбина. Ами не е задължително. Аз по-голямата част дори не съм ги виждал. Комуникираме си чрез интернет. Не е задължително да се обикаля, но когато има възможност се възползваме или когато има нужда, разбира се. Но това дали се работи с български фирми или западни не е толкова значение. Важно е да се работи с хора, които оценяват труда ти, които по някакъв начин работата, нали, взаимно се допълваме. Тъй като всеки един проект, той не се прави само от разработчиците, той се прави в екип, заедно с поръчителя. Така че е много важно да работим с хора, поне за нас много е важно да работим с хора, които сме добър екип. А има ли клиенти, вид бизнес или хора, които, за хора, които всъщност WordPress платформата не е била подходяща, или хора, които са искали точно нещо по-различно? Ами, разбира се, винаги има хора, които искат нещо по-различно. Съответно, те не са нашите клиенти, но не съм видял бизнес, за който WordPress да не е подходящ. Зависи все пак от всяка една система, независимо дали е с отворен код, дали е затворена, къстъм или каквото и да било, тя има своите плюсове и минуси. Съответно, клиента, за нас е важно клиента да разбере какви са плюсовете и минусите и той да вземе своето решение. Така че да може той да вземе своето най-правилното решение спрямо неговия си бизнес. Тъй като тук не говорим просто за една система за управление на съдържанието или това е неговото лице пред интернет, от една страна, от друга страна тя трябва да му е удобна, тя трябва понякога да бъде обвързана с негови счетоводни програми, тя трябва да изпълнява някакви специфични неща, които на дадените клиенти имат нужда. И в общи линии на базата на всичките тези неща се взима решение дали ние сме правилната компания, която е, или на него му трябва нещо по-различно. Ясно. Ние се занимаваме и с оптимизация на сайтове, което при WordPress позволява много, много добре. Google обича WordPress, особено пък за блоговете. И не случайно дори NASA, Пентагона и рок звезди, и рап звезди, и така нататък, и поп звезди. Сайтовете са им на WordPress. Това не е случайно. Ясно. А няколко финални думи към зрителите и да им дадеш някакъв съвет? Честно казано, не мога да се сетя какъв съвет да им дам, тъй като не всеки от зрителите има нужда от уебсайт или оптимизация за този уебсайт. Единствено, което е, бих пожелал следващия път да дойда тук, да видят лекциите, да проверят кое би им било полезно и разбира се, някои от тях може и да ни станат колеги, така че бих се радвал. Благодарим много за интервюто, както и за подкрепата ти на нашето събитие. Благодаря за поканата.